бъдеще Бон Жуан. Черпанският вариант на Шер срещу гълъбовския вариант на Бекъм. Теню срещу Пацо в Блиц интервю. Чакай малко. Защо срещу Пацо? Те не са ли един друг седми? Хей, ма все да разберете нещо. Гледайте това ви научите. Защо, сега, защо? Кой си ти? Аз съм Панайот, едно обикновено момче. Аз съм Пеньо. Прякорът ти? Пацо. Пепи. Хоби? Да обикалям дискотеки. Пеньо. С какво се занимаваш? Студент съм. Учиш счетоводство и контрол. Смяташ ли се за известен? Не. Известен съм, но не се смятам толкова. Защо влезе в къщата? За да постигна двете си основни цели. Да научат хората за мен. Да ми се реализира мечтата да стана футболист след като излезе. Би ли участвал отново? Естествено. Да, бих участвал отново. Какво разбра за себе си вътре? Каквото знаех за себе си, това и се бях. И нищо не научих за себе. Много неща, които навънка даже не подозирах, притежавам. С кой от участниците ще останеш приятел? Павел, Борислав, Диана. С тризначките и Тошко. А кого не би искал да видиш никога повече? Пацо. Перми не сме бъде, да. Може ми Ариола. Кажи една клюка за себе си. Съм хорал с охрана. Че няма хигиена, не се къпвам. Какво мислиш за хомосексуализма? Съвсем нормално, за 21 век. Иначе, ако стоят по-надалеч от мене, няма нищо против. На колко жени си казвал обичам те? Една или две някъде. На нито една. А на колко мъже? Интересува ли те какво мислят другите за теб? Не, изобщо. До някаква степен, да. Мнението ти за Тодор? Общо взето е положително. Има нещо в схемата му, дето нещо има повредено, но не знам точно какво. Мнението ти за другия? Отрицателно. Нямам мнението, че аз такъв човек, че даже това име не искам да го чувам. А за сестрите? Положително, те са номер едно. Някакви такива купови. А за Гаро? След тези неща, които научих, малко ми се промени мнението по отрицателна насока. Мазен п***. Най-големият лицемер в къщата? Гаро. Пен. А най-големият интригант? Сочвам пак също. Гарабет. Гаро. А лъжец? Пен и Гаро. Не мога да се сетя в момента. Каква беше твоята роля в къщата? Не, бе вкарали като агресивен. Като човек, който е поставен с цел провокация. Опиши се с три думи. Талант, визия, до някаква степен чар. Скандален, различен, интересен. Какво би променил в себе си? Да не съм на моменти толкова наивен и да бъда по-равновесен и спокоен. Само завите. Любима песен? Ня. Една българска роза. Любим филм? Троя ми с брат Пет ми хареса. Аз съм повече по сериалите. Облупявала ли си от любов? Да. Не знам, съм се влюбвал. Не съм го изпитал това нещо. Би ли се снимал в порнофилм? Не. Да, бих се снимал. Ще е интересно. Най-необичайното място, на което си го правил? Няма такова. С логическата грязна пред клетката на лъва. За какво завиждаш на другия пол? Защо пък трябва да завиждам другия пол за нещо? Не, за нищо не завиждам. Харесвам ги. Жените и света без жените е просто невъзможно. Какво би направил за пари? Направо на Урал. Нищо компрометиращо, което може да ми се постави по някакъв начин. А за много пари? Още много ще повече на Урал. Пак нищо. За какво щеш да похарчиш парите от наградата? Евентуално да ги вложа в това, което искам да се занимавам по-нататък. Инвестирам нещо, някаква мини-кооперация на морето, ще я направих, но да сме лято с почеми там и не давам под найем с тази нещо. Етко. На кого би поискал прошка? Прошка бих поискал само от родителите си. На някаква степен на майка ми. Кога за последен път си плакал? Втори, трети клас. В къщата е било. Дядо Мраз или дядо Коледа? Не, дядо Коледа. Кой е мъжът на баба Марта? О, не знам. Дядо Мартин си. А на баба Яга? Дядо Яго. Дядо Яшка. Всичко от нас за тази седмица, скъпи приятели! Бъдете с нас и следващата седмица, а сега...